Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с Clash Royale и днес продължаваме епизод с апдейта на играта, където представиха Clan Wars. И в момента, както виждате, е War Day. Отиваме на другия остров и започваме да се борим. Ще разгледаме заедно какво се случва, как се правят нещата, декове и така нататък. Ако се чуете, за какъв апдейт говориш, бе, Слави, аз сега падам от Марс и не знам за какво става въпрос. Горе в дясно ще ви изкочи в момента епизода, за който говорихме за него. Един от най-големите апдейти в историята на Clash Royale. Ще съживи ли играта обаче това? Попитах ви същия въпрос в предния епизод, ако не сте го гледали. 12200 човека гласуваха, 68% казаха да, 31% казаха не. Така че, може би ще съживи. Да се надяваме, че няма да е само за първия месец, ами ще продължи да си играе. Така, стига съм драндолясал, дайте да видим сега какво става тук, да съберем нещата, да подготвим лорд дека и да видим те нашите какъв дек са използвали. Така, сега, между другото, преди да започнем с лорд дека, тук искам да ви кажа, имаме лиги на клановете според войните, които се играят. Ето сега Бронз лига, Силвър лига, Gold лига и Legendary лига 3000 плюс купи. Така, те ще ви дават съответно повече награди. Колкото по-нагоре се изкачвате, толкова повече награди. Сега има си и някои rules. Сега връщаме се към най-бейсик лигата. Max King Level 9, т.е. вие ще бъдете върнати горе-долу на Tournament Rules. Така че да видим какво ще се случи тук. Your Season Reward все още нямаме. Лигите са сезонни. Този сезон свършва след 5 дена и 20 часа, т.е. колкото повече години направите и дигате, толкова повече купи ще събирате и ще се качвате в лигите. Но накрая на всеки сезон отивате обратно долу. Така, сега, Девастатор атакува наживо. Хайде да го видим какво прави нашия човек. Имате право само на една битка. Така беше поне в описанието, дано не са го променили. Ние ще чирваме за Девастатора. За сега той води, играе с 3 муски дек, заедно с Пека. Да видим колко, какво ще направи той в този момент. Чакайте ли аз дали записвам всичко, че някаква лудница е при мен в момента, хора. Опитвам се насякъде да огрея. Така, Болер имаме. От другата страна, ето ги трите муски, идеално. Само, че той Lumberjack ще отнесе малко демидж на кулата. Ето, гледайте какво прави, много силна единица. Сега, 7-ми левел са муските тук. Мисля, че те са капнати според, вашите левели, което е малко странно. Сега не знам точно как са ги разпределили, дали ще има капове на самия War. Обаче в Collection Day имахте някакви... Не, всъщност Collection Day нямаше капове. Тук имаше капове. Чакайте, че объркано. Още не знаем за какво става въпрос точно. Ще ги разглеждаме нещата в последствие. Това, което се опитва да кажа е, че картите са на вашето ниво. И т.е. вие ако ги събирате и имате определен брой карти, събрани от Collection Day, може да си ги вдигнете и ще играете с този левел. И виждате Девастатора взима победа, което е супер. Сега, връщаме се ние да видим каква е нашата ситуация, да си изберем някакъв дек и да го тестваме, разбира се. Сега, ето, тук отиват при победите. Виждате, чакайте сега малко, War Leaderboard, България. Тук сме... Аз все още не мога да видя срещу кой... те са различни кланове, ясно. Не играем срещу един клан, а срещу 5 клана. Срещу още 4 всъщност. Луда работа, хора, луда работа. Така, доколкото разбирам, в момента нагоре не може да се ходи. Тук са битките, да видим кой си е направил Win 7, Crowns 13 клана. Тук са така. Добре, 400 карти. За сега сме 46, другите сигурно трябва да ги кикнем, който не си е направил в Collection Day. Хай сега да си направим един War Deck. Те защо съм ги сложил, както и да е. Да видим с какви карти разполагаме и какво може да направим с тях. Имаме Пека. Не, хай ще направим един дек с Battle Ram, защото с него имам повече опит. Battle Ram, Муски, Ice Golem обаче имаме ли? Вижте сега. Тук може би ще имаме проблем, сменяме Айс Голема. Добре, 3 Battle Ram муски от едната страна. Хайде да видим нещо за по-хубав дефенс, да си изберем. Един Айс Уизард мисля, че е окей, сега първи левел ще е тук. Ама те и без това май са капнати. Не, нямам идея още с каповете как стоят нещата. Гоблин Генг задължително ще ми трябва тук.
Да видя още карти. А, мисля, че зап ще е хубаво да сложим един. Така, и имаме още две карти. Окей, офанзивата ни е добре, така. Имаме Ice Wizard, където малко не е подходящ, но да видим с какво още може да помогнем в офенса и да не стане много скъп самия дек. Мисля, че един Ice Spirit ще свърши работа на мястото на това. И Fireball имаме ли? Нямаме Fireball. Така, не, ще взема Minion Horde, ще ми трябва Minion Horde. 3-8 стана, помпичка нямаме, което е малко кофти за такъв по-скъп дек, но хай ще го пробваме сега. Първа война ни е. Final Battle. Пускам с моя War Deck, да видим какво ще се случи. Така, намерихме си опонент. Стискайте палци, скъпи приятели, ударете по един лайк на епизода и да видим такъв супер импровизиран дек. Аз тръгнах да правя Battle Ram Москитарки дек, но както виждате нямаме Ice Golem, нямаме основни карти, които ще ми трябват за това. All Night Witch. Добре. Сега ще трябва да сайкълнем малко. Искам до москитарките, за да мога да пусна. Вижте москитарките в какъв сайкъл са ми направил. Кошмар. Така. Сега докато се заредат, аз се изхъбих сумати карти. Тук ще се защитиме от... Айде един Battle Ram да видим, да се чуди той от коя страна да се защитава. Така, тук има едни гоблинчета, много добре ще ми се получи, ако мога да ги запна. А, така. Сега кулата там, ще вършим работа. Бейби Дракона не ме притеснява много. Лъмбърджак е малко досаден, ще го спирам бързо с един гоблин генг. Добре. За сега сме окей с този импровизиран от мене дек. Да видим обаче докъде ще стигнем и може ли да изковеме победа, скъпи приятели, от него. Да видим дали ще се случат нещата. Още не съм си играл москитарките. Той има демидж на двете кули, които ми е направил. Хайде да оставим да се успокои малко топката. Този Night Witch ме притеснява за някой голем, но пък не видяхме Fireball и стрели, което ми подсказва, че може би ги няма в дека и моите москитарки ще са окей. Но нека да видим да не прибързваме, все още не сме си изиграли всичките карти. Сега Night Witch-а идеално там се получава. Хайде така. Да може да откланяме вниманието малко. Battle Ram задължително в момента. Ще играем за 3 звезди, приятели. А, ето е пеката. Пеката е там. Добре, ние имаме Goblin Gang, което хубаво. Battle Ram удари. Сега. Хайде така и така. Да видим дали ще успеем да се справим. О, добре. Тук игра страхотни стрели. Явно нямаме. С една кула водим, така че аз не бързам. Няма Fireball, което е добра новина. Сега тук бързо ще направим ето така. Добре, перфектно. Battle Ram напред с един Ice Wizard. Втори Ice Wizard всъщност ние снимаме там. Аз ще го натисна, няма какво да го бавя тоя. Два Ice Wizard-а ще действат. Имаме гоблини, имаме там. Не, ще... Няма да може да направим някаква сериозна атака, но ще се защитим с едни три муски. Ето го. Знаех се, че ще има хок. Ааа! Уби ми спирита, който беше предимство, но хайде да видим тук с един Battle Ram. Ще изчакам малко за Minion Horde. Добре, успяваме и сигурна победа, скъпи приятели. Това беше Final битката. Успяхме да я вземем с импровизиран дек, който всъщност се оказа окей. Така че, дайте да видим дали как се шерваше в клана Victory. Така, 8 медала, complete. Сега вече Final Battle няма. Точно така, една битка имате. War Deck-а ще го шерна на клана. Ето така. Да видим дали иска да го използва, защото определено е добре. И това е войната, всъщност е 3 битки в Collection Day-а и една битка в War-а. Надявам се да съм успял да го обясня максимално обективно. За сега сме на трето място в лидерборда. Само, че не виждам сега как се гледаше кой колко атаки е направил. Battles 21. Сега view profile не искам. 480. Окей. Ето ги атаките всъщност. Имаме ги тук. Печелят се... Медали, 8 атаки, 8 победи. Краунс 14 сме спечелили. Тук как е положението? Вижте сега,
Бъгна играта. Бъгнахме играта. Записваме ли обаче? Продължава записа, което е добре. Така, все още ще има доста maintenance break-ове, докато стабилизират всичко. Така че тук сме. Окей, чата. Браво, направихме две поредни. Виждате, и чата е малко отрязан. Абе, ще има още работа по тази игра, докато не оправят всичко, но даже и лагва. Окей. Връщаме се отново. Искам да видя тук дали нещо не сме пропуснали. Лордека го споменахме. Всичко е точно, както се казва. Само ми е интересно тук. А, така. Wins 9, Crowns 18. А ние сме на Battle Remaining. Wins 9, Crowns 14. Past Wars и така нататък. Добре, ще разучаваме. Този епизод беше абсолютно разучаващ заедно с вас. Имам два Magical Chest-а, които ще ги отваряме в края на сезона, който е... А, тук има малко проблем. След 10 дена. Та това е... Искам да видя обаче в Collection Day-а имаше едни, където не са участвали. И защо са още в клана? Не знам кой беше... имаше някой, искам да освободя място, докато вие сте тука. Ето този май не участваше. Не знам как. Пишете долу в коментарите, ако вие знаете как в War Day може да видите кой е участван в Collection Day, за да може да изчистваме места. Тук имаме само War Leaderboard и това е, за съжаление. Нямаме повече никакви Collected 16 000 Total Clan Cards. Добре. Сега да се надяваме да стигнем... А, това са... Аха, вижте, аз съм изпратил нъджове на Collection Day, но те са загубили. Вижте, хората, които са играли и са с хикс, че са загубили битката си, а надолу не са играли изобщо добре. Интересно, трябва да видя тук кой е участвал и кой не. И така ще видим много лесно кой да кикнем. За сега вече видях един с моето супер набито око, така че го махам директно. Чакайте сега. Че тук става все по-сложно и по-сложно менюто. Тебе, що е? Един Миро. Пише Миро. И го нямаше. Ах. Да не са го кикнали. Я да видим. Ето го, ето този. Така че освобождавам веднага едно място. Сега ще ви обясня нашата стратегия за приемане на играчи. Ето този. Директно го махаме. Всеки казва, защо да направите купите на 4300, като искате играча да е вдигнал 4300, пък да е на 4000 сега. Много просто, защото ако сте дигали 4300, показвате, че сте по-добри и че няма да паднете под 4. А като сте стигнали само 4000, влизате в клан и после падате на 3700 и се чудим какво да правим, трябва да ви кикваме. Това е логиката. Трябва да сте на 4000 купи в момента, но да сте стигали 4300 и тогава ще станете част от нашия клан, който става супер военен, война след война, тази като приключи, колко дни е, чакай, още се ориентираме, 22 часа, значи утре като приключи тази война, пускаме направо ново, затова имате време да джоймате, а аз ще открия другите двама, които не са влезнали, защото, ето обяснявам защо, има 46, 1 лев на 47, т.е. остават още 2, които трябва да намеря и да кикнат, така че ще се отворят позиции. И така, скъпи приятели, ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да му ударите по един лайк и да се абонирате за канала ни за още. Ние продължаваме с Clash Royale, искаме да съживим тази игра и да достигне и надмине предишната си слава и всеки отново да играе. Но до тогава със сигурност ще имаме много работа. Чао, момчета и момичета, и до нови срещи!